на центъра на Перник. Айде към центрато. Една сквернена паметна плоча. Регионалния музей и той е на миньора, да видим какво ще излезе. Евтим Арсов. Ето го, но трябва минимум 5 човека, за да се влезе. Ето какво казват. Ето го е музея. Ето, където е общината. Това е община Перник. Фетион Рилски. Това е 100 годишното. След една година. Миньор и чешмичка. Имало е и някаква плоча с надпис, само сега няма.
Ще видим площад, фонтана и паметника в домата на кратера. Тук ще има някакъв фестивал. Река Струма. Надолу.